Здравейте на всички, добър вечер и добра нова седмица. Днеска искам да ви споделя нещо, което се надявам на доста родители да бъде в полза. И то е, започнете ранното споделяне на децата си за интимните им части. Не говоря да им казвате как се прави секс на 5-6 годинки. Говорят да задоволите тяхното любопитство. Кое, какво означава? Защо момиченцата и момченцата са различни? Така, съвсем превантивно, вие ще избегнете доста неща, доста въпроси и доста нелепи ситуации, които вашето дете ще знае. Защо момиченцата са различни, защо момченцата пикаят прави, защо в по-късен етап от съзряването им те започват да имат окосмяване. Тези теми са важни да се говорят от ранна детска възраст, защото в противен случай започва да се създава едно неглижиране на половия орган, било при момчетата, било при момичетата. Важни са тези неща, за да могат, когато те пораснат, нашите деца, да имат сами по себе си опита, яснотата и знанието, как можем да поддържаме, защо трябва да уважаваме и доколко изобщо не трябва да се срамуваме от нашите полови органи. Дали децата, когато влезнат в тинейджърска възраст или в пубертет, ще бъдат една идея по-толерантни към приятелите си, към съучениците си, ако предварително имат разговора вкъщи, че това са едни нормални неща, да се промени тялото, да започне окосмяване, както и да се възбуждат, когато виждат отсрещния пол. Дали ерекцията при малките деца трябва да бъде наказвана? Дали това трябва да бъде обяснявано? Вие сами трябва да прецените по какъв начин, но наистина да е полезен за вашето дете. Обяснявайте тези неща. Ние като специалисти, сексолози, знаем колко неща имат хората, които вече са съзрели и защо са в забрана да опознаят своето тяло, своята интимност и да уважават своите генитали. Не забравяйте, че това е важно за всеки един, защото трябва да се знае на каква възраст е препоръчително да започнат половия си живот. Защо мама и тати правят секс? Защото те се обичат. А защо не трябва децата да започват от малки, да имат полов контакт? Всичко това, ако започнете рано да обяснявате на децата си, ще получите много, много голямо разбиране. Ще претъпите и ще обясните нуждите на тяхното любопитство, то ще бъде задоволено. Няма да имат нужда да отидат в детската градина, да дръпнат на някоя момиченце или момченце панталонките, за да видят какво интересно има там. Когато разговорите са на различна възраст и често се говорят, детето няма да има нужда да прави такива неща. Бъдете едни прекрасни родители. Не забравяйте, че темите табу, които досега са били, трябва да се говорят, за да имат добро здраве нашите деца, за да имат съзряване и да имат прекрасен полов живот, когато станат вече зрели. Не забравяйте, че всичко идва от детските години. Затова някои хора нямат добрите контакти, нямат сексуалния си живот и това пречи и на самочувствието им. Пожелавам ви много, много прекрасна, наслаждаваща и невероятна вечер. От мен приятна вечер. Вили Кръстева съм и съм насреща, за да разговаряме, ако имате нужда, как да разговаряте с децата си. Да им обяснявате кои
са половите части и как те трябва да ги уважават. Чао, чао!